Нещо е заболяло. Ай, казай. Батъл в Анатолий, Георги Чулаков, категория скилд. Фърст комплекс. Фърст комплекс. Еле? Все пак ще такова, като направиш. Тя е много приятно, ще да е малко. Не, какво направи? Не ти спи, бе? Да, не. Още. Е, голямо бъде. Нали калории пише там? Да. Добре. Натискам. Само ми казвай кога. Чакай. Ай, Гоша, натискам. И ти броя. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, дай! Някакъв фотограф и се хърци. Да. Карам агенцията. Честно. Който не снимаш и какъв също. Давай. Ръцете първо. Минута и половина. Няма къде да се бавиш. Първо от къста, да дръж. Айде. Едно. Две. Три, точно така. 4. 5. 6. Дял. 7. 8. Више. 9. 10. 11. 12. 13. Дял. 14. Више. 15. 16. 17. 18. Нямаш време. 2 минути и 10 Нямаш секунди. време. 12, 13. Давай. Не, добре. От кръста. Дай. 19. 20. 21. 22. 20 ябълка. 24. Дръж. Да дръж сега стабилно. Газа назад изкарай. Едно. Стигай горе. 2. 3. Не бърза. 4. Давай. 5. Дишай. 6. Дял. 7. Не остана. Дръж. 8. Не остана. Раз. 7. Дишай. Няма да мажеш нищо. Ай, пак. Горе. 9, 10, малай, 11, 12, 13, успокой стана. Дай. Готов. 3:15. Чакай, Гоша не излиза само от кадър. Да, стой. Седни. Само да не излизаш от кадър. Колко е това? Направо да не се. Това което обсъжда, що днеска се интересно е. Имаш много време за почивка. Вижте, че да говориш.
Имаш 4 минути. Кръста да някак сега. Дойде? О! Колко минути? 3 минути. И още. Имаш много време почукаш. И тъй. Вие тук ще е каквато повече изтърва. Рамената и предвишниците. Шест минути. Още 2 минути. Една минута. Три секунди. Двайсет. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, дай! Давай, силно търпе. Дай горе! Браво! Дръж. Задръж хубаво. Баланс за път. Ай, така. Чакай, газа назад. Задръж ако можеш горе. Скарай газа назад. Той ще усети, дръж. Ай! Това е. Сега ще ходим още 2 килограма. Е, така не може да се Дам сантиметър по-долу и падам. не, виж. Аз така се старам. Краката ще ги разпоръчвам. И газа назад. Но не те разпоръчваш краката. Имаш 2 минути. Дай да сложим още
Много ти е тесен на стойките, затова не мога да текнеш това. Ако се разкараш, аз съм пана сайреш. Аз съм пробвал, виж, на джаба влизам между краката. Виж, на джаба влизам. И съм стабилен. Ако ме накараш така, не мога да текнеш. Айде да ти текнеш и ги текнеш. Да. Очевидно хубаво. Аз без това 3 опит няма. Просто просто да текнеш. Аз много сила дал сега. Ти пак ще ги свърдиш дринка в мене, ще ги свърдиш. Въпросът е да клекнеш додолу. Минута и половина. България е комплект. На второто изпадане по име пълното пробвате го надръж. Предния половина. На второто. Само мога ги правя вие. Тук орите там право на малко. Една минута. Петдесет секунди. 50. Сега 30. Твърде два пъти. 40. Краче, тогава ще клекнеш. Айде, Чакай. давай, че може да даде на... Добре, давай. Ай, 30 секунди, дай. Ай, събира се. Силно. Браво. Раш. Ако име хубаво въздух. Хубаво. Нагоре, хубаво. Тръс! Браво. Дръж. Стани. Как стани? Тръс! Стигай! Първи. Зашли му време. Давай ги снимам. А? Давай ги снимам. Ще ги снимаме пък от това. Ще го броим за зачетено. Няма. Ще го броим за зачетено. Няма. Ще ги пишете, бе. Давай, не. Кой? Да много не зачита от първи опит. Виж моста първо. 2.5. Ten. Thank you. Коли му бе? Давай. Я го дай. Да видим сега този клик. Ще го бъде ли?